Това е специален поздрав за Асен Василев. Йона Подкевано, български Петър Модери. Да здравеят всички пионери, комсомолци, комунисти, ремсисти и всякакви други предатели. Баровци, вие като видяхте какво се случи в Унгария, сигурно вече напълнихте гащите. Няма страшни тарикати. Инвестицията на Путлер в боташката инсталация си още въжат. Пепе Дебето викало, че демокрацията е победила в Унгария. Ай сектир, бе. Глупости на търкалите са това. В Унгария не победи никаква демокрация. Унгарците просто яко го закръшиха. Няма в един момент евросубсидии, няма еврофондове, а инфлацията там подгони двуцифрен процент. Обедняха за великите, обедняха. Преди 15 години унгарските газари бяха ербаб, че са по-богати от нас, но напоследък числата се обърнаха и като се осъзнаха, направо се втръщиха от ужас. И то при все руския нефт, при все руския газ и при все всички руски инвестиции, а може би и благодарение на тях, унгарците реално бяха пред фалит. Унгарците не са прости като нас да лапат непрекъснато и завинаги партенките на Путлер за някакъв суверенитет, мир и не на войната. Глада и боя отрезвяват всички. И те в един момент се рекаха бахти руския мир, бахти инвестициите и взеха мощно да крещят срещу руснаците марш в Русия. Сега ще скъсат от съд и всякакви руски шпиони там. Ама Гочето се натиска още да стои в Будапеща, защото обявиха, че чакат разрешение на ГИ браковете. Сега, като си представите какво се случва в Унгария, представете си го в България това нещо. Това никога няма как да се случи. Ама точно никога. Там, където Дачков, Колтоклиева, Цанов, Чичко, Тревичко и Гергов са запретнали дружно ръкави да перят имидж, там, където преданият агент Боташ мълчи като ремсист и стриктно спазва зададения му сценарий от Герио, няма как да се случи никакъв унгарски сюрприз в България. Кой да вика срещу руснаците у нас, бе? Кой тук ще извика руснаците вън? Кажете кой? Даже Киро и Елена ги няма вече. Асен може, но неговите пиарки няма да му дадат. Ай, не забравяйте, ние имаме свободна журналистика и свобода на словото. У нас всеки винаги може свободно да изкаже всякаква позиция. Свободата на словото е там, където всеки един престъпник може спокойно да ни обясни защо е изнасилил едно дете или дори го е убил. А в новините вечер Путлер редовно ни разказва защо е тряснал с половин тонова бомба поредната детска градина в Украйна. В тази наша суверенна и свободна държава няма и не може да има изненади нито днес, нито утре. Тук предателите са на всеки километър и ефтино се продават.